Здравейте, първокласници! Аз съм Деница Стойкова и днес ще ви представя видеоурок по музика. Урокът е със заглавие Народни танци. Ще го откриете на страница 34 от вашите учебници по музика. Българските народни танци са много красиви. От дълги години българите се славят като много добри танцьори. Млади и стари са се събирали заедно и са танцували хоро и ръченица за забавление. На хорото са се хващали за ръце, а ръченица са танцували с ръце поставени на кръста. Разгледайте картинките и посочете на коя е изобразено хоро и на коя ръченица. Разбира се, хората са танцували върху музика. Днес ние имаме уредби, компютри, телефони и много други устройства, от които можем да си пуснем музика. Но преди много години хората са нямали всички тези устройства, затова са канели и музиканти да се присъединят към тяхната забава. Те са свирели на български народни инструменти. Разгледайте тези картинки. На тях са изобразени народни инструменти, които вие вече познавате. Назовете тяхните имена. Отговорихте ли правилно? Изобразените инструменти бяха тъпан и гайда. Нека чуем как звучи тъпанът. Опитайте да пляскате в ритъмът, който свири. Успяхте ли да отгаднете какво ни свири тъпанът? Ритъмът на ръченица, който вие познавате от предния час. Докато пляскаме, можем да отброяваме до 3, като на 3 задържаме. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Нека чуем тъпанът отново и да опитаме да пляскаме и да броим до 3. Може да се ориентирате по схемата за пляскане, картинка, която е изобразена на вашите екрани. Нека чуем какво ще ни свири гайдата. Задачата отново е да пляскаме с ръце по ритъма. Отгаднахте ли какво свирише гайдата? Хоро, разбира се. За да отброим хорото, пляскаме 2 пъти и броим до 2. Ето така. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Нека изслушаме отново музикалния пример, като пляскаме и броим до 2. Отново се ориентирайте по схемата за пляскане. Thank you.
А сега нека изслушаме внимателно песента «Дедо ми ойде». Опитайте се да назовете доколко се брои в нея и пляскайте с ръце върху музикалният пример. Помислете си, хоро или ръченица може да се танцува върху тази песен. А сега ще разучим една нова песен на Мегдана. Нека я чуем и отново да пляскаме в ритъм и да броим. Доколко се броеше? Разбира се, че до 3. Песента е в ритъма на ръченица. Сега опитайте да прочетете текста. След това пуснете отново песента още веднъж и опитайте да я изпеете.